пораснал момчето, кръстен с любовни сили. Дяконе, от манастира, тръгнал по света широк, трудният ти път не спира и се королевски скок. Ти, апостол бездомен, миг покой не пожела, неуморен, храбър, скромен, дигна градове, села и умря за свободата на народа мъченик, но остана жив в сърцата, българино най-велик. Света на вехтите заведи, аз чувам младия ти глас, да създадеме комитети от всички нас за всички нас, че свободата е по-нужна от хляб и слънце в този век, не за облага и за служба, а за правото да си човек. За свободата имаш право да сменяш своето лице, за свободата нямаш право да сменяш своето сърце. И беше винаги различен и винаги един и същ и се раздаваше на всички, на себе си, нито веднъж. Словата на Левски са живи и до днес. Ако спечеля, печеля за цял народ, ако загубя, губя само мене си. Близо е времето вече, българинът не ще бъде роб, а свободен. Братство, всеки го без да гледаме на вяра и народност. Ние сме във времето и времето е в нас. Дела трябва, а не думи. Всеки му ще се държи сметка за делата. Народната работа стои на всичко. За отечеството работи Вайо. Кажи ти моите и аз твоята кривини, път се оправи. И всички да вървим на едно. Днешният век е век на свобода. Честото на свободата и дозволява всеки българин да покаже на дело и родолюбие. Ще имаме едно знаме, на което ще пише свята и чиста република. Ботев е силно впечатлен от личността на апостола и пише: приятел Милевски, с когото живеем, е нечут характер. Когато ние се намираме в най-критическо положение, то той тогава е такъв весел, както и когато се намира в най-добро положение. Студ, дърво и камък се пука, гладни от ридени, а той пее и се весели. Вечер, додето ще легнем, той пее. Сутрин, щом си отвори очите, пак пее. Когато се намери в отчаяност, той ще те развесели и ще накара да забравиш всички страдания. Приятно е човек да живее с подобни личности. Чето се преструва преоблизва. Преди много години България славен герой, на милата наша родина обрека живота си зой. Нарекли го Левски, защото по-лъвски бил силен и смел, безстрашно се борил със злото, след себе си всички повел. Апостоле, от теб се учим всички, апостоле, ти пример си за нас, България. За теб била е всичко, България е всичко и за нас. Апостоле, от теб се учим всички, апостоле, ти пример си за нас.
децата. Викали му Левски, но Васил бил той. Имал светли мисли и мамо за страната. Често се безкръвно преобличал тази. Турците дори му правили поклони. Бил обикновен, никога не лъжат. Но защо смъртта след добрите кони? Искал да направи нашата страна по-свободна даже от свободата. Обесили го мамо с цялата мечта, но останал жив на хората в сърцата. Днес е светъл пример, идол ми е той. Всички го почитат и възхваляват. Искам като него аз да съм герой, но не искам също мен да ме предават. От косата Кичо си отрязах аз. Той така направил и поел съдбата. Дякой Левски жив е и живее в нас. Всички искат Левски да са страната. Учителката влезе в поредния час. Дъхът й застина.